Ново 20. Два трака за няма и 2 часа. После кажете, че няма припев, защото така на кефи. Моите ме подкрепят, другите да клякат. Някой цял живот се опитват да ме цакат. Душа човек, но вече взе да ми писва. Не се е родил тоя, дето да ме дисва. Натискам педала на гъста до края. Само Господ ще реши дали съм за рая. Не гледайте в моята палица. Днеска паци, щото за улицата немате ташаци, обитаци. Добре, че са мама и тати. Да видите финики знаци. Да, от малък се оправям сам и дори война да стане ще оцелея. Посеглеш и на близките ми ще те попилея. Много пъти съм бил на дъното, даже няколко пъти се измъкнах от отвъдното, но запазих човешкото в мене. А ти, хлапе, не си мисли, че морето ти е до колене. Всеки ъгъл дебнат изкушения. Остани твърд, това е пътя верния. Нека аз съм черния.